Свободата да правим каквото искаме, нали? Майните от това, госпожа, той е супер сдухан. Сигурно беше единствено, който ми беше интересно. Смяташ ли, че гениите са едни непораснали деца? Силно смятам, че гените са непораснали деца. О, чакай да покажа моя номер. Кога бе? До кога? За такива елементарни неща да не знаете. Сядай. Чет. С 2 минуса. Ученици, довиждане и следващия път ще подготвите като Барбара. Е, това вече е върха на госта Барбара. Обе, какво искаш? Какво ти е проблема? Виж ги какво са направили. Алекс, ти ли направи това? Нали знаеш? 5-то поредно провинение. Аз нали ти казах, това са изгубени поколения. Дадеш им малко интернет и да се подиграват с хората. А иначе изкарваш ги на дъската, мълчат. Големи партизани станаха всички. Революционери имате предвид. Виждаш ли го? Даже има коража да ми се отговаря. Ангелова, нали сме се разбрали? В тази сграда сме преподавател и директор. Алекс, осъзнаваш ли, че не ми оставаш никакъв друг избор, освен да те изключа? Изтърпяхме своеволията ви да се проявявате като свободни деца, но това мина всякаква граница. Нахлуване в училище в извънработно време, уронване престижа на преподавател, публикация в интернет. Това вече е прекалено. Това не мога да го допусна да се случи в моето училище. В никакъв случай. Жалкото е, че погубваш талант и потенциал, който имаш и носиш. И не мога да разбера на какво се дължи. Характер ли е, възпитание ли е, какво е? И все пак, ако ми кажеш кои стоите за всички тези действия, може би ще ти се размине. Аз бях. Направих го, за да защитя човека, му го се отнесаха несправедливо. Сам съм, няма други замест. Ти за голям Левски се взе. Сам съм, други няма. Алекс, това е последната ни среща. Наистина, съжалявам, че се стигна до тук, но нямам друг избор. Моля те, уведоми родителите си да дойдат след работа да подпишат нужните документи по прехвърлянето. Ангелова, тръгвайте, че съм започна. Уведомете класа за случилото се с Алекс. Представете новите ученици и моля, внимавайте да не ги оплашите още от първия ден. Мале хора, пък тия как са го сгафили? Нали не вярваш, че ще им се размине? Вяра как може да е толкова тъпа и смела едновременно. Да бе, дали е тя? Не мисля, че има толкова кораж. Ама като гледам, той и Алекс го няма, малко съмнително. Абе, той с него и без него се тая. По него няма да ни чете лекция за гените. Остави обаче сега госпожата каква кисела ще е. Здравейте, ученици! Добър ден!